Най-новият продукт на Apple ще промени начина, по който гледаме видео. Първо, край на малките екрани. Ако сте като мен и снимате видео, знаете това чувство да сте дали сърцето си за някой проект, да сте го изпипали до последния детайл и накрая да осъзнаете, че 90% от хората ще го гледат на телефона. С Apple Vision Pro може да гледаме филми и видеа на огромни екрани с високо качество, независимо къде се намираме. Освен това е възможно средата около екрана да се измени, за да допълни преживяването от филма. Друг интересен формат, който ще можем да преживеем с тази технология е 360 градусовото видео. Това означава, че вече няма да сме ограничени в един екран, а ще можем да се обръщаме във всички посоки и действието ще се случва около нас. И разбира се, поред мен този продукт е само върха на айсберга, защото технологията тепърва започва да се развива и през следващите години би трябвало да се появят нови модели, които според мен ще са по-малки, по-удобни и разбира се далеч по-полезни. Дали ще са по-евтини? Не мисля, но според мен има потенциал стойността